Създаването на едно подобно селище, един комплекс от тип аутлет е изключително предизвикателство за всеки един архитект. За мен особено интересно беше, че подобно селище няма все още проектирано и създадено в България и в София съответно, а и не очаквам в скоро време да се появи и ново, тъй като пазарът не е толкова голям. Това беше една голяма интересна възможност, тъй като аз съм баща на две момичета и от години ми се е налагало да по различни екскурзии, въобще семейни пътувания, многократно сме посещавали подобни аутлети и за първи път имах възможност да материализирам времето прекарано там, тъй като аз естествено не ходя толкова активно по магазините и по-скоро съм се обикалял и разглеждал и наблюдавал средата. Всъщност идеята на едно подобно селище е подобен тип търговия, аутлетите, които са в тип село. Нали? Идеята е посетителите и потенциалните клиенти да имат възможност да направят една незабравима разходка в едно диаметрално различно място и среда от заобикалящите ги среда на съвременните градове. И фактически те се пренасят в едно съвсем автентично и характерно за провинцията, основно в Италия и във Франция, в едно провинциално село. И всъщност това е една разходка, която оставя, освен удоволствието от преживяването и разходката в това селище, така и се съчетава с търговията, което всъщност пък е комерциалният интерес на търговците. Създаването на едно подобно село, за да бъде автентично и да изглежда добре, освен архитектурния образ, при самото градоустройствено решение трябва да се използват похвати, които обикновеният посетител не ги забелязва и не ги знае, но всеки един архитект и урбанист ще забележи, че всъщност отделните къщи, които съставляват селото, са разминати и не са по една обща силуетна линия и са създадени така, както в естествения път едно село се е създавало в миналото. Имало е съсед, после се построила следващата къща, тя е малко по-напред, другата е по-навътре, с различна визия, но с идентични материали за времето си. И всъщност това, което се опитахме да представим е едно класическо село. Много са характерни за Нормандия подобна естетика и подобна визия в техните села. При създаването на подобен търговски комплекс, действително съчетанието на естетиката на самите сгради отделни и на общия облик на селото с търговската функционалност е също сложно, тъй като трябва в една привидно идентична и автентична среда да се създаде съвременна функция за търговия. И докато в миналото подобни сгради, каквито примери между другото има и в България, тези сгради обикновено са в партера е търговска част, а на втория етаж е склада. В днешно време търговията не е организирана по този начин. Нали? При проектирането ние всъщност действително създавахме складове, но те са общи на втория етаж. Това, което е интересно, е, че докато къщите изглеждат идентични, понякога някои от къщите съставляват два магазина, например. Също, което беше важно при създаването на комплекса е търсенето на анкери на притегателен център, това, което да привлече хората, които са посетители на целия търговски комплекс Ексопарк, да се отправят и да отидат да видят какво се случва там в това село, тъй като то само по себе си е интровертно и е затворено с вътрешни улици, които имат две контактни зони с общите пространства към целия комплекс и към паркинга. Затова разположихме две кули, които са както идентични по визия, така и съвсем различни по структура
и те фактически часовникови кули фактически представляват един своеобразен анкер за привличане на посетителите. Най-голямото творческо предизвикателство беше да с съвременните материали, които са налични в момента на пазара и строителни средства, да създадем образ и автентичен силует на селището, като във всички уния дребни детайли, които всъщност създават образа, като цокли, подпрозрачни первази, арки, конзоли, покриви и корнизи и всички от тези материали, които използваме за да ги създадем, са автентични. От една страна трябва да изглеждат автентични, от друга страна сроковете за изпълнение и технологиите в днешно време са много по-различни, както и човешката работна ръка няма вече тези умения, които са имали преди 7-8 века, нали, когато са се създавали подобен сграден фонд. Смятам, че ще постигнем успех, защото това всъщност беше голямото ни предизвикателство и мисля, че сме намерили верните решения, които чрез съвременните материали и технологии да създадем автентичен образ и облик на комплекса. Преди всичко е необходимо да създадем подходяща среда за хората да се чувстват преди всичко добре, разхождайки се из комплекса и пазаруването да бъде една съпътстваща дейност но преди всичко най-важна е разходката и преживяването, което всеки един посетител има. Опитали сме се с всички уния дребни но важни детайли, елементи, както и с цялото устройствено решение на комплекса, да направим тази разходка действително така едно истинско преживяване за посетителите и удоволствие, като има елементи като фонтани, като елементи на градското завеждане, като пейки, шадравани, също така дори фенерите, павилионите, всичко е в един много такъв романтичен и автентичен стил, който според мен ще направи преживяването много истинско удоволствие за всеки един посетител.